Уважаеми колеги, добре дошли на теглянето на наградата на нашата великденска томбола за дистрибутори на фирма Глобал Гарант и по-известна като магазин HDO Пловдив. Ето, представям ви моята колежка Антония Михалева, която ще изтегли печелившия. Добре, Тони, давай сега да сбъркаме. Да видим сега кой е печелившия участник. Крист. Фирма Крист ООД. Честито на печелившия. Ето да покажем каква е неговата награда. Ето тази чудесна косачка Скил. Още веднъж честито на печелившия. Крист ООД.